Здравейте! Устремение към шампионската титла на Италия състав на Интер продължава да показва, че тази година е решен на всичко, за да тронира шампиона Ювентус. В последния кръг състава на Интер успя да победи в Неапол с 3 на 1, нещо, което нерадзурите не бяха правили повече от 22 години. Сега обаче на Сан Сиро срещу тях излиза вдъхновение и играе с великолепно тим на Аталанта. Аталанта трещи всички с последните си два мача, като постигна победи с по 5 на 0, като особено впечатляващ беше успеха, срещу макар и по закъсания състав на Милан. Но Милан си е Милан и това по никакъв начин не обесценява успеха на Аталанта. Адзури Д'Италия се намират на пето място в класирането към този момент и със сигурност ще направят всичко възможно да вгорчат живота на лидера. Още повече, че Интер в последно време не играе много успешно срещу тима на Аталанта. Спомнете си миналия сезон, когато бергамаските направиха 0 на 0 на Сан Сиро и разбиха на Радзурите с 4 на 1 у дома. Сега обаче ми се струва, че Интер няма да пропусне възможността да добави нови 3 точки и по този начин да продължи да държи под напрежение състава на Ювентус. Прогнозата ми за този мач е победа за Интер за коефициент 2,05. Желаем успех!